Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Здравейте, приятели на езотериката! Аз съм Диляна и, както вече ви обещах, започвам поредицата от видеа, посветени на въпросите, вълнуващи човечеството от векове. Преди да дам заглавието на първата тема, по която ще говоря, искам само да кажа следното. Всичко онова, което казвам, твърдя или пиша в книгите си, е изследвано от мен в продължение на 20 години и е базирано на разговори с хора, както и експерименти с хора, за които аз вече съм написала в книгите си. И така, първата тема, с която започвам, е: кои сме ние и защо сме тук? Нека да я разширим малко. Кои сме ние, хората, и защо сме тук, на Земята, в това си прераждане? Всички ние сме души, въплатени в човешки тела. Всички ние сме част от един божествен експеримент, който е свързан с вкарването на така насочената енергия. Това е божествената искра или душата в един биологичен компютър. Това е човешкото тяло. Целта на този експеримент е душата, в която трепти Божията искра, защото тя е част от Бога, да прорасне вътре в тялото, в човешкото тяло, да го овладее и този експеримент да доведе до осъзнаването на човешкото тяло посредством душата в него. Обяснението ми е малко просто, защото моята основна мисия тук на Земята е да търся отговори и обяснения на различните въпроси и да ги представям на хората по-простичко и по-обикновено, за да могат душите им вътре в техните тела да се размърдат, образно казано, и те да си спомнят кои са, защо са дошли тук на Земята и да осъзнаят своята земна мисия. И така, Земята е опитно поле, така да се изразя. В това опитно поле са полагани усилия да се усъвършенстват различни тела, да речем като компютър, като биологичен компютър, както е човешкото тяло, за да станат те гостоприемници на душите, които слизат от отвъдното и се въплатяват в тях. Това не е било винаги така. В началото са слизали на Земята така наречените мисъл форми. Те не са имали физически облик. След това са започнали да слизат души, които са свързани помежду си и са имали така наречения колективен разум. Това ние сега го наблюдаваме при растенията, при животните. Те имат така наречения стаден инстинкт, който отговаря на колективният разум. И накрая, когато това тяло, човешко, е усъвършенствано до степен, че то може да се ражда, може да живее определен период от време и накрая може да бъде унищожено, т.е. то може да умре. През това време, докато самото тяло на Земята живее, душата е изпратена в него, въплатена в него и е зависима от така наречения пространствено-времеви континуум. Казано по-простичко. Нашата душа влиза в конкретното човешко тяло. Тя заема неговите параметри. Тя живее в кавички в него.
определен период от време. 20, 30, 50, 80 или 100 години. След което тя се връща обратно в отвъдното. Казано по друг начин също, нашата душа е част от Бога. И мястото, където се съхраняват душите, аз го наричам главния компютър, а много от изследователите го наричат записите Акаша. Там ние можем да намерим информация за всяка една душа. Ние можем да проследим какви са нейните прераждания, каква е човешката и земна мисия сега в настоящото прераждане тук на Земята. И можем също да видим какви ще бъдат бъдещите й животи. Разбира се, всеки от нас, виждащите, притежаващи способности или отворил духовните си сетива, независимо от нивото, на което е, може да види тези отделни неща, свързани с конкретната душа, дошла тук на Земята. Ако трябва, понеже ние сме вече компютърен век, ние сме 21 век, ние сме в ерата на Водолея и някои неща ги обясняваме по чисто компютърен начин, ако можем така да го обясним, това означава, че в главния компютър, в така наречените акашови записи, всяка една душа е като дискета. И в тази дискета има определени файлове. Всеки файл е нашето конкретно прераждане. В тази дискета на всеки един от нас има всички записани прераждания до този момент като файлове. Липсва само настоящето ни земно прераждане. Тоест последния файл на нашия живот още не е отразен там горе в отвъдното, в главния компютър. Кога ще се отрази? Един ден, когато нашият живот по физическия начин свърши тук на Земята, нашата душа се прибира горе в отвъдното. И там записът на нейния живот тук на Земята като файл се подрежда в дискетата, т.е. в семенната молекула, както наричат изследователите на отвъдното. Семенната молекула, това сме ние като души с всички прераждания. Семенният атом, това е настоящето ни земно прераждане в този момент. Затова понякога, когато душата си тръгва и ако има около човека някой, който е виждащ, той контактува с него и чува някакви невероятни неща, че човекът започва да вижда близките си починали, започва да вижда някакви същества, започва да вижда светлина. Пред него сякаш се прожектира филма на настоящия му живот. И често пъти хора, които са били в клинична смърт или са преживяли тежки операции, животоспасяващи, и са били в досег с отвъдното, се връщат и разказват тези странни на пръв поглед неща. Но тези неща не са странни. Те са част от нас. Просто нашето съзнание като хора е затворено. Ние идваме тук на Земята с тази въплатена душа, родена в човешкото ни тяло. И всъщност ние не помним какво е било преди. И цял живот, във всеки един от земните си животи, ние се стремим да разберем кои сме ние, защо сме тук, каква е човешката ни земна мисия сега, в настоящето ни земно прераждане, какво трябва да направим, от какво да се откажем, към какво да се стремим.
И това не е лесно, защото опитът на нашата душа е свързан с различни страдания и изпитания тук на земята. Да го кажа по друг начин, душата ни идва, за да научи различни уроци тук на земята, за да може да придобие опита и да го отнесе със себе си там горе в отвъдното. Нерядко всеки от нас е дошъл да се срещне с духовни половинки, които да му помагат. Всеки от нас е дошъл да изчисти кармата си с различни кармични връзки. Всеки от нас има своите малки задачки. Но общата цел на всички нас, като души, дошли на земята и въплатени в човешки тела, е да се осъзнаем, да овладеем човешките си тела, да разширим съзнанието си, да си спомним кои сме, защо сме тук, за да можем да изпълним малките задачки, които са ни поставени горе от отвъдното. Как слиза душата? Душата слиза по различен начин, но общата схема за всяка душа, как тя да се въплати в конкретното човешко тяло, е свързана с един план. План, който се прави там отгоре от отвъдното. Какво съдържа този план? Той съдържа кога да се роди душата, къде да се роди, кои да са родителите, как да се казва, какво да бъде обкръжението й и различни други, да го кажа така, кармични връзки, които са заложени. Тоест, във всяко земно прераждане ние имаме една рамка, така да я нарека, в която е определено откъде да тръгнем, през какво да преминем, докъде да стигнем. Тоест, има голяма рамка на онова, което ние ще преживеем, и има малка рамка, която е абсолютно задължителна. Тя именно е свързана с тази идентификация на душата или с така наречения енергиен код, така го наричам аз, на всяка от нашите души. И когато търсим информация за всяка душа, ние се свързваме с главния компютър или с така наречените записи Акаша, казваме енергийния код, дата, месец, година на раждане, името на човека и започваме да търсим. И се изважда тази дискета, която отговаря на конкретния човек. Във всяко от земните ни прераждания това е задължително. Дата, месец, година на раждане, може място на раждане, държава. Понякога човекът може да съществува с конкретен външен облик в лицето на тялото, как той изглежда, от какъв пол е. Но във всички случаи информацията за този човек със сигурност може да бъде открита. Това са така наречените малки рамки. Те са задължителни. Големите рамки ни дават възможност в нашия живот ние да променим неща, които ни е разрешено да променим. Те са свързани с различни проблеми, с различни сътресения, през които ние да преминем. И в зависимост от начина, по който постъпим, може да се каже, че сме успяли или не сме успяли. Тоест, в нашия човешки живот ние винаги сме на кръстопът. Дали ще постъпим правилно и вярно според космическите закони, или ще постъпим неправилно, ръководейки се от човешките закони и от обществото, в което ние се намираме.
Повтарям пак. Всички ние сме души, въплатени в човешки тела. Във всеки от нас се намира Божията искра. Всички ние сме уникални и неповторими като личности. И всички ние сме дошли с една малка мисия да направим животът на хората на земята по-добър, да отнесем опита от поредните си прераждания там горе в отвъдното и да дадем своя принос като души в общия килим на Божественото. Защото нашият живот тук на земята е като животът на една мушичка еднодневка. Един ден продължава нейния живот. Нашият човешки живот, погледнат от страна на Божественото, продължава също много кратко. То е един миг. Всяко прераждане е един миг. И в този земен живот ние се сблъскваме с толкова човешки чувства, с емоции, с преодоляване. Тук на земята ние носим кръста си, образно казано. И този кръст понякога ни се струва много тежък, защото ние се намираме в земните условия, защото ние преживяваме драми, проблеми, защото ние не сме осъзнати още. Но в момента, в който нашата душа се осъзнае, кръстът става по-лек, защото ние разбираме, че не сме едно обикновено тяло, което просто се ражда и умира и край. Няма нищо повече след него. А ние имаме безсмъртна душа, която преминава от едно прераждане в друго, която се връща в отвъдното и е отнесла със себе си спомена за настоящия си живот. Вижда опита си от предишни животи и има желание да се развива и за в бъдеще. Ние ще продължим още да дискутираме по тази тема. Кои сме ние и защо сме тук. Това беше само едно кратичко въведение. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. Ако нещата, за които ви разказвам, са ви интересни, можете да се абонирате за моя канал в YouTube. Можете да харесате видеото и да го споделите с хора, които се интересуват. До нови срещи с следващото видео.